чакат за автография, ама кой ще дойде тук? Чакат Люкон. Чакат Енри Люкон. Изчезна. Но хората не знаят, че е изчезнал и чакат като луди за автографии. Да. Ето това ще е интересно за Кремена. Кремена тук продава дрехите на Гери Уебър на половин цена. Ето. Турния Ангебота. Ето това е положението. Кремене тук определено ще ти хареса. Да. Но на мен ми е скучно, затова излизам. Ето това е положението тук. Ако на някой не му се гледа тенис, излиза навън и гледа панаира. Даже Краси и за теб има нещо. А, не. Краси, няма нищо интересно за теб, защото това са скучни Мерцедес коли. Няма Тесли за нас. Той много обича да папка и там има много хубави. Чакай, това да не е електрически Мерцедес. Какво зарежда там? Зареждат Мерцедеса с 12 волта горки акумулатор. Да. Окей. Ето тук за месечно 349 си взимаш Мерцедес, Краси, и си го караш. Идва на Краси, щанда, който би ми станал любим. Кой е любимия щанд на Краси? Предполагам, че този. Този на Адидас? Не следващия. На Адидас е любимия щанд на всички, които са свързани. Това ли ще хареса на Краси? Селския щанд с селски продукти. Вижте, тук продават от местността Хале, около Хале, нали Хале е село, обаче около Хале има само села. И вижте, продават страхотни неща. Ето. Тук мажат филии с свинска мас и с шунка. Така. И вижте каква лудница е. Хората чакат на опашки. Жестоко. Вау. Покажи на Краси как мажат филии с храна, която не е обработена. Да. Къде е? Ето. Медпровод. Германците, това е любимото на германците, те ядат филии с сурово месо. Да. Така е. И после се чудят, защо толкова много има токсоплазмоза. И са го нарекли смление петър. А тук са феновете на кюривурстите и пържените картофи. Ето тук. Катили сме в Берлин. Нали? Да, и аз се чувствам като в Берлин. Абсолютно същата миризма. Това е националното ядене на Берлин. Те не изтеглиха ли жребия днес или утре щяха да теглят за... Нали трябва да се види кой квалификант се класира. Да, верно, права си. Аз малко бързам с жребия, защото съм любопитен. Утре ще има демонстративен марш. Ясно, да. Така. Ето, това е. Жестоко. Значи в тази област хората строят невероятни неща. Трябва да им покажем улицата, наречена Родер. Да, сега отиваме точно там.
Имаш ли Майя гудшайните за програмите? Може да вземеш. Сега ще видим улицата, която е кръстена на Роджер Федерър, който тук играе вече от колко 10 години или повече. И хората са му толкова благодарни, че са кръстили улицата на негово име. Спечелил 1,5 милиона евро. Да. Само за от любов. Това е всичко от любов. Так правоучастие. Нали? Не правогледам. Ето това е за една програма. Ама трябва и моята. Така. Бита. Данкашен. Сега ще си вземем една програма. Майя взима също една. Всеки си има собствена програма и си я чете. И си отбелязва. И си отбелязва. Любимите играчи. Моят любим играч германица Коли. Не. Заповядай. Имам алергия. Така. Hallo, dürfen wir eins haben? Sehr gerne. Das ist lieb. Ja. Zwei. Klasse. Danke. Vielen Dank. Dankeschön. Achso, danke. Ja, schönen Abend wünsche ich Ihnen. Ebenfalls. Tschüss. Така, взехме, изкупихме им всички програми, сега си тръгва горката без програми и край. Няма вече, виж, тя е щастлива, защото по този начин си отива вкъщи, свърши си работата. Нали, номера е да си продаде се, че ето, това е алеята на Роджер Федерър. Ето я. Вау. Ето пише рекорден победител на Гери Уебър Open, което е страхотно. И с тази страхотна улица, ето така изглежда, и на тази улица се намира хотела. Ако пишете картичка на хотела, ние не живеем в този хотел, но някой ден, като спечелим някакъв милион, идваме тук с Теслата и живеем в хотела и може да ни пишете на адреса Рогер Федерер Алее номер 1. Я. Това са новините. Кремена добре знака на Гари Уебър, като модна линия. Да. С тези новини на Радио Щакен ви казваме довиждане!